Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Ето ни отново в моята кухня заедно и ще готвим нещо много вкусно. Едно типично лятно ястие, което много хора обичат. Казва се мусака с пътладжани. Какво ще ни бъде необходимо? Разбира се, първото и най-важно нещо, това е месото. Тук вижте, имаме 1 кг прекрасно смляно говеждо месо. Килограм и половина са пътладжаните, които ще ни трябват. Така, освен това, като помощни продукти ще ни трябва глава лук, 1 морков. Тук съм приготвил кълца на суха чушка, но тя може да бъде и прясна. Чесън. Така и съответно подправките червен пипер, черен пипер, сол и кимион. Ще ни трябва също и заливка за мусаката, която ще бъде направена от масло, яйца, брашно, прясно мляко и разбира се ще ни трябва и растително масло за пържене. В рубриката забравих да ви покажа. Ето, показвам ви тест червени домати. Без червени домати няма да може да направим хубава мусака с пътладжани. Да започнем работа. Първото нещо, което трябва да направим, е да изчистим и да нарежем, да обелим зеленчуците. Започваме с изчистването на пътладжаните. Аз обичам да ви кажа да ги правя така като зебри, да остава малко от кожичката, защото така се стават красиви, според мен. Следващото нещо, което трябва да направим, е да нарежем пътладжаните. Там, където позволява, ще ги нарежем на дълги парчета. Не много дебели, около 4-5 мм. Така и последната част. Така. Тези, които са малко по-трудно кривички, но ще се справим с тях. В един съд тип гиргир с дупки слагаме нарязания вече пътладжан и го осоляваме, за да изтече горчивата вода и леко да го осолим, разбира се. И като предстои така известно време, ще го изпържим. Пътладжана ще пържим в кашица от брашно и вода. Това се прави с цел да не пие много олио, да не засмуква олиото от тигана пътладжана, така че такава рядка кашица е абсолютно достатъчно. Топкаме пътладжана в нея и оттам в олиото, в горещия тиган. Ето вижте купата с кашата от брашно и вода и пускаме в тиган да се пържат. Ето първите пътладжани са готови. Пържим, леко ги отцеждаме и ги вадиме на решетка, за да могат да се отседат от излишното олио. И така вадим последните пържени пътладжанчета и продължаваме на котлона с обработването на месото, на каймата.
Отсипахме част от сгорещеното олио и слагаме да се запържи лука. Време е да сложим и чесъна. Разбъркваме и добавяме нарязаните моркови. След морковите добавяме чушките. Накрая добавяме и месото. Което размачкваме. Време е, поразмеси се малко каймата, леко се позапържи и време да сложим подправките и сол. Всеки кой колкото обича слага, кой колкото сметне за необходимо. Има някои, които слагат чуврица, има някои, които слагат риган, дори има такива, които наричат тази мусака гръцка, други наричат турска. Аз я наричам мусака с пътладжани. Ето, слагаме малко червен пипер. Така че всичко се слага на вкус, няма някаква точна доза. Може да сложите кимион, както слагам аз, може и да не сложите, въпрос на предпочитание. Още малко черен пипер и вече може да разбъркам. Ето в такъв вид, позапържена, подправена, каймата е готова, пътладжаните също. Време е да ги подредим в тавата за печене. Първо слагаме един пласт от пътладжаните, задължително. Те са достатъчно мазни от пърженето, така че няма нужда да мажем тавичката с мазнина. Така, след което отгоре слагаме един пласт от запържената кайма. Тънък пласт, не е нужно да е много дебел, така че да се усеща и пътладжана, и каймата с подправките. Хубавичко изравняваме и следва втори ред от пътладжана. Старайте се плътно да нареждате, дори да се застъпва не е проблем. Ще е проблем, ако има празни места. Така. Сега следва втори ред кайма. На тази дъска имаме нарязан един голям, хубав, розов, озрял домат. Нарязане на шайби, които шайби ние слагаме върху втория пласт кайма. Така, това е за момента, драги зрители, скъпи приятели. Посоляваме леко доматите отгоре и слагаме във фурната нашата мусака да се пече. Докато се пече мусаката, ние може да си направим нашата заливка, която този път реших да бъде сос бешамел. Не е тази, която е класическата заливка с кисело мляко и яйца, а ще направя сос
бешамел. Като начало разтопявам маслото в тиганче, подходящо. В маслото ще запържим 3 лъжици брашно, докато стане златисто. После ще му долеем мляко, така както се прави сос бешамел, и накрая ще сложим яйца. И ще залеем. Има хора, които слагат в бешамела и сода, съм виждал, но това мисля, че няма смисъл от такова нещо. Ето, запържаме си така масълцето, което е около 70 грама. След това сложихме 3 лъжици брашно и сега ще сложим около малко повече от половин литър прясно мляко. Брашното вече е достатъчно запържено в маслото. Сега вече наливаме студено мляко от хладилника. Първоначално ще сложим половин литър, после още маничко. Така, вече сложихме достатъчно мляко и сега фактически трябва да сгъстим соса, за да се получи нашия бешамел, и накрая ще сложим яйцата. Така, сега в момента трябва да подправим бешамела. Слагаме шафран, 1-2 щипки шафран и индийско орехче. Също 1-2 щипки. И по този начин бешамел става неустоим. Размесваме ги хубаво и продължаваме да бъркаме. Така, вижте как добре се сгъсти нашия сос бешамел. Слагаме малко солчица, да не е съвсем без сол. Чакайте, че това нещо не пуска. И слагаме сега в момента слагат и яйцата. Такви големи яйца. Аз обичам така да ги изпускам. Така. И разбъркваме, след което вече може да залеем мусаката и да я сложим да се допече. Ето е нашата мусака, вече изпечена, която ще залеем с бешамела. Така навсякъде трябва да отиде още маничко. Така, още малко. И я слагаме мусаката в фурната да се опече за още 15 на минутки, докато хване коричка. И така, скъпи приятели, нашата мусака вече е изпечена, готова. Вижте колко красиво изглежда. Време е да я опитаме. Отрежем първо едно парченце от нея. Мисля, че това ще е добре така. Това хубаво се е запекла. Вижте. Погледнете каква красота. Как се виждат пластовете. Месо, пътладжани, чушки, домати. Всичко има. Забележете, моля, че няма никаква излишна мазнина. Тук не плува никаква излишна мазнина. Така. Сега да опитаме. Искам да ви кажа, че това е нещо чудесно. Има доста неща, които трябва да се изпълнят, за да се получи тази рецепта, но си заслужава. Просто е невероятно вкусно, повярвайте ми. Вижте домата, вижте заливката. Просто е невероятно.
Моят дядо, Бог да го прости, за една такава ястие казваше: майката яде, на детето не дава. Благодаря ви, скъпи приятели, за вниманието. Препоръчвам ви да си направите такава мусака, ще останете супер доволни. Ако ви е харесало видеото, ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво, бъдете здрави!